Според данните от проучването, 6 чаши кафе на ден намаляват риска от преждевременна смърт с 16%. Учените са следили здравето на близо 500 000 британци на възраст между 38 и 73 години, които са били питани относно количеството кафе, което консумират в продължение на 10 години. Резултатите сочат, че любителите на горещата напитка, които изпиват по 8 чаши дневно, са 14% по-малко застрашени от преждевременна смърт. Сред тези консумиращи по 6 чаши, процентът достига 16. При тези, които пият по 5 или по-малко чаши кафе на ден, рискът от преждевременна смърт не се намалява чувствително. Според американския онколог Ерик Лофтфилд, рискът от преждевременна смърт намалява независимо дали става въпрос за безкофеиново, разтворимо, с мляко или чисто кафе.